Здравейте, хора. Вот. Къде идват тези звуци, бе? Ти ще видях там. Глава. И хора, здравейте! Това е моето видео, където това не игра. Е нашата къща, където сега се гледам по моята камера, защото си има камери. И така що видях някакво лице. Човек. Често ще подам път камерата. Така. И сега ми хора не може да... Съжалявам, без екран ще играя. И сега трябва на нашата къща. Така, това е моят лаптоп, компютър де, салона. Шкотка някъде спи, тук няма хола и видях някаква глава. Ето тук точно. Това е много странно. Чето сега ще покажа. Става. Ето тук. Може да не видите. Някаква много странна мутка. Но ме беше страх. Сега още съм при моята баба. Знаете, след 2 часа си тръгвам. Хора, оставете лайк, защото точно видях някакво лице. Ето така. Това се гледам тук камерата. Сега ще снимаме как за аномалии. И е така е камерата, защото така са не камерите. Остава, бе. Са па рекламите. Те гадни реклами само и темо. Нека те острича как ме стърбат. Пак влизаме. Хора, не си мислят, че това е игра. Това е просто... Такова е това на камерата. Още тук не може да се гледа, защото са разрушени камерите. И така са ми камерите, просто това приложение съм го открил. Те се плащаха от моят телефон. Особено тук напиша нещо, значи някъде има аномалия. Хора тук се случват много аномалии, човек. Тук на компютъра, до компютъра имаше някаква играчка и се телепортира някъде. Вече... Ама това е в Америка, хора. Това е в Америка нашето такова. Това е нашата къща, това е нашата вила в Америка. И както съм си забрала компютъра, включен. Ето тук се гледам по камерките. Там е 1 часа и 8 минути. Назад. Стана, бе. Прозорът е отворен. Човек, прозорът е отворен. Къде е? Чакай. Сега се затвори, човек. Сега се затвори, защото това го предам на полицията. Не на полицията, просто го предам за такова. Това как някой бебе се взима от мен, си е залепила там на компютъра. Това не си маскат малък. Прозорът беше отворен. Още нищо. Това го няма, жел.
това облекло там, където беше при банята, го нямаше. Още го няма. Вече също го направя. Топката, жълтата топка. Как ма? Ох, махна се. Хора, това, ето тук имаше една топка и се махна. Видяхте ли я? Ето тук беше човек. Ето така беше така. И пуснете гръчка, като още не бих пуснал видеото. Беше ето тук. Ето така. Нещо на стич. Добре, таблета е тук. Раницата! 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 Защо? Все като натисна нещо за аномалия, само това ми се пуска. И се маха. Много трудно. Значи ето тук трябва да... Какво се случва в този свят, хора? Защо нещата се махнаха? Стана бе? Хора, но ме се схванал с обед. Тук има само 0 аномалии. Тук има само... колко бих? Тук има само 2 аномалии. Тук имаше пак само 2 аномалии, сега има трета. Тук компютър е отключен. Айде бе, човек. От така нататък. Ще направя екстра от. Хора! Защо компютър на мама се отвори, брат? О, гадно! Нещо се случи. О, хора! Айде бе! Лампата примигна. Не! Верно ли? Човек стига. Какво се случи, бе? Някой тук е много гадно. Хора! Тук е затворена вратата, но аз това не можех да го сложа и да го махна. Защото тук беше отворена вратата и го репортнах. За аномалия. Ой, човек, какво е това, бе? Какво е звук? Аз вернах късано. Пак тази бутилка. Аз па бутилка. Пак това топче е тук. Така.
Представете се едно да се появи човек в екрана. Те стане много шубе. Тогава много ще не стане шубе. Ако не беше въобще ще стане. Това ще било така. Майко, 2 часа. Майко, изпаднаха всички вестници. Хора. И сега. Това е видеото за сега. И както видяхме, добре е да още малко. Добре да стане до 12. Тук телефон ми е 33%. И хора, това е видеото. Айде от мен е чао. Чуете. И чао за сега. Ще се видиме.